Някои хора вярват, че любовта идва случайно, а други живеят с вътрешната убеденост, че тя не идва, а човек сам отива при нея, когато е готов и когато има сетива да я усети. С различна скорост и по различен път, рано или късно стига до нея. Намира я, допуска я в живота си и оттам насетне всичко вече става някак по-вълшебно и по-магично.